نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء وأكرم المرسلين رسولنا وحبيبنا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد إخوتي الكرام за днес се бях подготвил една тема, която трябваше да изнасям тук чрез мултимедията, но прецених, че има по-належащи неща, които трябва да споменем. Темата беше свързана с смъртта, но днес съм избрал да чуем едни аети в Коран и Керим, свързани с проблеми, които изживяваме днеска, и затова се налага да сменим и темата. Иншалах, ще имам повод за още едно идване, да си днеса другата лекция. Напоследък гледаме много големи проблеми измежду мусулманите, не при нас, а в целия свят. И някой път усмява мусулмани да пита Хусейн за какво, друг пита друг ходжа, за какво се случва това. И още в началото на лекцията искам да започна с думите на Омър, ради Аллаху Таляна. Започвам с Омър, защото той е единствения, който го нарича Расулуллах саллалаху алейхи ва саллям Ел-Фарук. Ел-Фарук, когато се появява Омър, всички хора виждат много ясно кое е ислям и кое не е ислям. Много ясно вижда я кое е истината и заблудата. Никога вече не може да я объркаш. И както и да шикалкави човек, като застане Омер пред него, никога не може да излъжи. Омер е единственият сахаби, който идва при Расулуллах саллалаху алейхи ва саллям и казва: Я Расулуллах, аз мисля, че ако наредиш това и това нещо, мисля, че е по-добре за нас. Расулуллах саллалаху алейхи ва саллям не може да предприеме някакви действия, докато не му нареди Аллах азза ва джал. Идва при Расулуллах, просто пример казва: Я Расулуллах, ако наредиш на твоите жени да се забуляят изцяло, нищо да не се вижда от техните тела, нито ръце, нито уши, нито лице, нищо да не се вижда от тях, по-добре за нас. Като погледнеш в тия жени, е неговата щерка, Хафса, ради Аллаху Таляна. Щерката на Омер е жена на Расулуллах саллалаху алейхи ва саллям. Аллах Таля в Коран и Керим ги нарича всичките жени на Расулуллах Умехатул Муъминин, майки на всички вярващи. Когато Аиша, Селга, Умуселяне, София, ти е майка, ще погледнеш ли с мръсни очи към нея? Никога. Но въпреки това, за да спиш спокойно и никога шайтанина да не ти отваря вратички мечти, казва Омер: Я Расулуллах, ако наредиш да се покрие, е по-добре. Аллах Азза ва Джал същия ден спуска аят на Расулуллах саллалаху алейхи ва саллям и нарежда на всички жени на Расулуллах фарз. Не ако иска, ако не иска, като нашите жени не иска. Фарз. Нема я право на избор да се покрие изцяло. Това е Омер. И Омер казва много велики думи, които мусулманите са забравили днеска, и затова идват тия дуньовски нашите ежедневни проблеми. Казва: Нахну каумун еъззана Аллаху бил ислам. Ние сме народ. Аллах Таля не издигна с едно единствено нещо. Бехме в кълта, не струвахме нищо, буклуци. Но Аллах Азза ва Джал не изкарал тая кал с какво? С ислям. Идва Расулуллах саллалаху алейхи ва саллям и казва: Ей хора, да знаете, че има Аллах и аз съм Расулуллах. Нищо друго не е рекал Расулуллах саллалаху алейхи ва саллям повече от това нещо. Знайте, че има Аллах и утре ще останете при него. И знайте, че аз съм пейгамберин,
който трябва да следва. И казва Омер, и когато дойде време и изоставиме исляма, къде отиваме? Там, където бехме, в кълта. И никога няма да не издигна Аллах, докато не се върнеме към исляма. Поглеждаме мусулманите днеска. Говори се тук, говори се там. Пускаш BTV за ислам. Пускаш нова телевизия за ислам. Която и телевизия да пуснеш, всички говорят за ислам. Нещо още по-лошо. По новините гледаш християни, учая мусулманите как да се кланяят. Те ни казват какъв ислам. Ние не знаем какви сме. И те ни казват, това е радикален, това не е радикален. Това е бидат, това не е бидат. Я Рабби, за какво научи християните? Ние оставихме ислам. Нахну каумун, ние сме народ. Аллах Таала не издигна и сме звезди само единствено заради ислам. Задава ми жена в интернет въпрос, Хусейн Ходжа, как да се ожене за християнин? Много прост въпрос. Не отиваш при Бога и вежини. Така ли? Викам, аз съм мусулманка. Викам, нима се свършиха мусулманите на дунята. Е, какво виде хубаво в този християнин? Той не вярва нито в Аллах, нито в Расулюллах, нито вярва в Дженнет, нито вярва в Дженем. И как ще си споделиш живота с човек, който не вярва в нищо? Задали втори въпрос, така. Ама той вика иска да приеме исляма. Викам, хубаво. Ма знаеш ли какво е исляма? Не само на никаква предхожата да повтаря по тебе Ешхеду е ля иляха и лалах, ешхеду е не Мухаммеден Абду ва Расулю. Веднага, щом го изрече на никаква, на Индия, на Акшем той е длъжен да дойде в джамията и да се кланя. Прави ли го този мъж? А, не ми дай си мусулманин като мен. Демек, и тя не спазва нищо. Ихо Дъргирам, проблема не е в друговярващите, а проблема е при нас. Че ние си мислиме, че сме мусулмани. Известна американка качва се в високите небостъргачи, влиза в асансьора забързана, като знаете, жените, когато тръгне на ресторан, когато тръгне на пазар, чекаше в колата един час, докато се нашерби, докато се нагъдри, докато се нагласи, после латекс, докато сложи, и не може да познаеш дори и ти собствения и съпруга. Тая жена се е бърнала същата и се качва в асансьора и забелезва мъж, който не обръща никакво внимание. Навела главата и стои. Мъргана сам, там. Да го предизвика да й обърне внимание, се пак два часа се издила. Той не обръща внимание. Първият етаж, 30-ият етаж, ще свърви асансьора. Шейтана не може да устиска и тя викаш, извиняваш, толкова ли съм грозна, че не искаш да ме погледнеш. Той казва, как да ти кажа, като аз още не съм те видял каква си. Не мога ти кажа, хубава ли си, лош и не знам. Вика, що не ме погледнеш? Вика, защото съм мусулманин. И Аллах ми е забранил да гледам разгорени жени. Кой от нас е такъв? Ние сканираме един път и сега това не може да забравя дали имаше убийци, дали няма, сканираме втори път. Така ли? Смееме се на нашите си грешки. Това са мусулманите днеска. Когато пуснеш новините, слушаш християните, друговерващите и евреите, се подиграва и с най-достойния човек, Расул Аллах салаллаху алейхи ва салям. Оприличават го на куче, оприличават го на бомбаджия, оприличават го на какво ли не. Трябва да се попитаме, защо го прави? Те са неверници. Казва Расул Аллах салаллаху алейхи ва салям. След безверието няма харам. Когато кажеш няма Аллах, прелюбодеянието е нищо спрямо този харам. Когато кажеш аз не вярвам в нищо, каквото и прелюбодеяние да звучи, каквото и да отвърде, каквото и да излъжи,
е нищо спрямо безверието. И когато паднеш в хълта, няма кой да ти дигне оттам. Но ние сме мусулмани и днес не боли. Слушаш по новините и дават тия карикатури и се чудиш за какво го правя. Значи тия, които приличава и Расулла Сарлаху Таана и Асалям в това състояние, значи са видели в неговите последователи, последователите на Расулла Сарлаху Таана и Асалям, тия мръсни неща. Така ли? Днес е като попиташ ислям какво е? Да сложиш бомба и да запалиш човек. Така ли? И това го дава всеки ден. И ни се струва сега Корана, няма нужда да го четем. Що? Той има ислямска държава, там всичко е ислямско и всичко ще гледаме оттам. Не. Сега много от хората слага ислямско пред нещо, както една риба. Като бе студент, докарва я в Саудитска Арабия в кутии и пише заклана по ислямски начин. Рибата не се поля в ислам. Значи вижте по нещо за другата. И се струва да меча за Будали арабите там, че всичко е заклана. Това са мусулманите днес. Първо трябва да знаем, че вината не е в Расулуллах, нито в невярващите. Проблема, всичкия проблем и голям проблем е, че мусулманите са кривнали от сунета на Расулуллах салалаху алейхи ва салем. Те не знае кой е той. И затова и кой е тия проблеми. Расулуллах салалаху алейхи ва салем е слънце. Всеки ден грее. Няма ден да не се споменава, няма минутка да не се споменава Мухаммедун Расулуллах. Дори и ние да замълчиме. Така ли е? Преди секунди, кой вика муазинина? Ешхеду енне Мухаммед Расулуллах. Свършва ние, почва я в Кочан. Свършва в Кочан, почва я в Вакриново. Свършва Вакриново, отива в Гърция. В Гърция отива в Турция. Цялото земно кълбо на всяка секунда се повтаря Мухаммедун Расулуллах. Слънце никой не може да го свали от тая степен. Не само кефирите. Дори и мусулманите и дволичи, всичко да се събере срещу него, той е горе. Това са като простите хора, излезнал отвънка, гледа слънцето, че свети силно 45 градуса и се чуди сега как да го замъгри. Вреди му, псува, не може да стигне до слънцето. Накрая пробва да го оплюе. Така ли? Хоп, плюнката върви, пуп по него. Всички такива са, които искаят да наранят най-достойния пригъмберин, нашия пригъмберин Расулла салалаху алейхи ва салем. С тия карикатури стотици хора всеки ден днеска приема ислям. Кой е той Мухаммед? Изведнъж дай да видим как е живял. Прост пример. Расулла салалаху алейхи ва салем влиза в неговата джамия, събира се с сахабета, кланя се, започва да их възува. Случва, която не ви казвам, че слушате за първи път, но да видите дребни нещица, обръщая сърцата на най-хоравите хора. Омер какво казва? Само някой да каже, че има пейгамберин, веднага му реже главата. 40 човек, който застава плътно до Расулюла, е самия Омер. И какво казва? Само някой да докосне Мухаммед, ще му държа главата. Сърцата са между това от пръстите на Аллах за Ожен. Обръща ги както си иска. Днес към е режил кафир, до вечерта става мусулманин. Расулла салалаху алейхи ва салем в джамията и възува. Идва един араби, както ни викаме в наш превод, селянин. Човек, който от пустинята. Сега малко го модернизира, вика селяндур. Той има разлика между селянин и селяндур. Но на този сахабин да кажеш, че селянин е също и селяндур същото. От пустинята идва. Но му е чисто сърцето. Иска и той да види Расулюга и той да чуе от неговата уста. Седа в джамията и започва да слуша. И по едно време започва да танцува, да мърка, не може да устиска. Пика му се. Кво да прави? Ако излезе навън, ще вземе време, ще пусне нещо от устата на Расулюга, салалаху алейхи ва салем. Сега е лес, нека да е туалетната. Пекаш бързо микрофона и там ще слушаш.
Той става, отива във ъгъла отзад, не е имало ни килими, не е имало нищо, изважда във ъгъла и започва да пиха прав. Представете си, ние ако сме, какво ще направим сега, днеска? Като едно детенце влезе отвънка и само лупне вратата и гледа стати. Бели навън! Детенце! Той на 3 годинки не отчита къде се намира. Значи джамията радва се, иска да потича. И остави го бе човек. По-хубаво тук, отколкото в дискотеката. То тук на 3 годинки, като свикне на 30, ще дойде лесно. Като го изгониш на 3, няма да дойде и след 30. Омер и всички сахабети става директно и всичко при него да почва да го бие. Расул Ува Сралама, и той се очутва от него. Защото и древните неща, такива древни естествени нужди, и децата ги знаят. Изведнъж казва се сам, дау, оставете го, не го прекъсвайте. Нека да си свърши нуждата. Джамията. Джамията за какво е построена? Само за ибадет. В никакъв случай за нужда. Не, нашия приятел се изпитава. Оттам свършва и сега не знае къде да иде, навън къде да бега или да седне. Но като слуша Расул Ува Сралама от Ари Леселем, оставете го човека, не го прекъсвайте. Това е проблема при нас. Той знае ли какво да прави в жене? Дали е научен този човек? Може да не знае. Той е свикал там в пустинята, където иде там, идва му нужда и си пикае. А и може би да е искрен в ниета, да не пропусне нищо от устата на Расул, може и за това да е пикал. Не му знае менията. Свършва този човек. Вдига ръцете към Аллах, каже го предишния мъж, казва, я Раби, моля ти се не се смилвай над никой, само над Мухамед и над мен. Защото той вижда, че всичко друго е на мъж, най-известният човек е Расул Ува Сралама, казвам, и ако не беше той, ще го трепе. Това е сляво. Сабор, търпение, разпитай, изчекай. А не веднага да издадеш фетвата и след това да съжаляваш. Но Расул Ува Сралама от Ари Леселем в Коран и Керим четете превода. Нарича ли го Меджнун, луд? Има ли го в Корана? Викая. Магиосник? Викая му. Бездетник, че няма мъж, ептар? Викая. Глупости, които на нас не са никакви лекли. Той да отмъстил на някой за нещо, да е наранил някой никога през живота. И ги знае които са. Ебу Суфян, известен сахабин. По-късно Аллах каля го завърта. И неговата щерка на Ебу Суфян идва до Расул Ува Сралама от Ари Леселем. Става му жена. Но Ебу Суфян през целия живот е враг на Расул Ува Сралама от Ари Леселем. Врагта враг. Битката на Бедр, битката на Ухуд. Причината, основната е Ебу Суфян. 2 години преди да умре Расул Ува Сралама от Ари Леселем, той отива и иска да превземе Мекка. Обаче мушриците се обединяват и точно преди Мекка, 40-50 км, сега спуска войската, вика, починете тук. Но Ебу Суфян излиза и започва да разучава да види какво става с тия мусулман. Кяфтер. Но Омер е по-умен от Ебу Суфян. Отива и го хваща и го завързва целия в въжета. Да не може да мръдне. Води го оттам и го хвърля пред Расул Ува Сралама от Ари Леселем. Расул Ува се чуди. Ако сме ние човек, който ти върди целия живот, и изведнъж ти пада пред тебе завързан като ученици. Какво ще правиш? Най-малкото е да го оплюеш. Пу, буклук, дойде най-после при мен. Така ли? Мусулманин не може да го рече никога. Що? Като е мусулманин. Ако той е буклук, за какво заради той буклук, ти трябва да ставаш буклук. Ти си достоен. Нали Аллах е издигнал с ля и ля и ля лак Мухаммеду Расул Ува. Расул Ува гледа Омер и му казва, я Омер. Пак ли? Демек той винаги е такъв. При най-малко вкарва ред с сила. Силата го изпреварва къл. Остави го и го пусни. Той не е куче. Той е човек. Това е Ебу Суфян. Не го ли знаеш ме какво е? Вика какво, което иска да е. Отпусни го. Расул Ува Сралама от Асела до него казва, Ебу Суфян, искам да те питам. Като Ебу Суфян е известен в Мекка в Курейш. Не е него, който никой не го знае. Най-известната личност.
Вика Абу Суфиан, ти не си прост човек, ти си Абу Суфиан. Още ли не вярваш, че има Аллах? Той казва, не, аз съм убеден, че има Аллах. Не съм убеден, че ти си пейгамбер. В Аллах аз нямам съмнение. Знам, че има, че един единствен. Но не съм убеден, че ти си пейгамбер. Но в Аллах и в момента разбрах, че ти си изпратен само от Аллах. И става мусулманин. След година със вяко изважда едното око в името на Аллах, на джихад. След година, две, три, изваждам и другото око. И не подава заради Аллах. Но, когато имаш сабор, когато имаш търпение, на битката на Таиф, Расулуллах саллалаху алейхи ва саллям на битката на Таиф, началото на Ислам, отива да ги призовава към Ислам. Да им каже, че има Аллах. С помощта от благодарявая, ни с бомбони, ни с сок, ни с нищо. Бой, рани, обувки му се напълва с кръв. Всички го знаем. Излиза Расулуллах саллалаху алейхи ва саллям и само едно единствено детенце и той му носи грозди. И Аллах каза, за да го успокои, защото е най-достойното създание на Аллах, каза, изпраща Джебраил алейхиссалям в истинската му форма и вика, що се казва, забрави всичко на дъняка. Кръв и рани, но като погледнах нагоре, вижда Джебраил, погледнах назад, вижда Джебраил, целият хоризонт е изпълнен от него. 600 крила. Красота, която не може да опишеме с нашите думи. Идва Джебраил и му казва, саляму алейка я Мухаммад. Аллах каза, ме изпраща. До мен е мелайкето на планините. Аллах каза, ни нареди да дойдеме при теб и каквото кажеш, това ще направи. Мелайкето на планините му казва, я Мухаммад. Само ако искаш, виждаш ли тая планина и тая. Само ги дигам и обръщам върху те, върху Таиф. Ако сме ние, алхамдуля, обръщай, нищо да не остане отпред. Такива са мусулманите днес. Но Расулуллах саллалаху алейхи ва саллям дига ръцете и казва, я Рабби, моля ти се, не ги докосвай, ти не знае. Ти не знае кой е Аллах, ти не ме познава мен. Я Рабби, не ги докосвай, моля ти се, остави ги. Може от техните гръбначни стълбове, тук се произвежда семето на мъжа, казвам, може от техните гръбначни стълбове да излезе я хора, които ще вика я ля иляха и лялах, Мухаммаду Расулуллах. И още докато е жив Расулуллах, всички вече там са мусулмани. Но не става така, както ние искаме. Отиваш, казваш на майка ти, вярвай в Аллах или ще бъдеш в джанем, ставаш и тръгваш. Не става. Като и Расулуллах саллалаху алейхи ва саллям не го направил с никой. Така и при нас няма да знаеш. Но, пак казвам, човек трябва да е много мъдър. Човек, а като е мусулманин, трябва да е върхна степен на мъдрост. Да прецениш ситуацията, да знаеш какво да кажеш, дори и това, което го слушаш, да не вярваш. Исламска държава. Това не значи, че исламската слага е исламска. Дават по новините. Японец, американец, китаец, колея ги. Да сте чули Расулуллах саллалаху алейхи ва саллям да е заклал човек през живота му? Никога няма. Дори ще говоря, аз не знам, сега съм нов в ислама, не знам. Няма. Расулуллах саллалаху алейхи ва саллям никога не е заклал човек. Оня ден хваща и мусулманин от Йордания, гледа по новините. Вече ножа е старо оръжие и решава я да го запаля. Исламска държава демек са мусулмани. Той е човек от Йордания, е младеж, мусулманин, знае Корана, бил е на каджилък, хваща я го и го горе пред всичко. Ако са мусулмани, какво казва Расулуллах саллалаху алейхи ва саллям? Никога не дей да наказвате с огън. Никога. Каквото и да те връхлети, който и да, каквото и изпитание да ти дойде, никога не дей да наказваш с огън. Примеш, имаш обикновено куче у вас. Ядосвате, не знае кога е проблеми с хора, с децето ти си ухапи, о, пожар да го запалиш тебе. Не, хараме. А камо ли човек? А камо ли мусулмани? Казва Расулуллах саллалаху алейхи ва саллям, никога не използвате огъня като наказание.
Защото това е харам, позволено е само на господаря, който е създал огъня. Да не, само Аллах е заучил. И хода кирам. И сега остава да разберем какви трябва да сме ние като мусюлмани. Значи всичко това, което идва в Корана Кирим, пише, че всичко е от нашите си ръце. Ние си предизвикваме тия проблеми. Аллах в Корана Кирим какво казва? Никога не дей да псувате техните богове. Защо? Проти ще напсува и ваши. И т.е. ти като избързаш, всичкият храм идва на теб. Аллах Азеладжали знае, че ще куцаме, че не виждаме много неща. Изпусна няколко аета, искам накратко да ги чуеме, защото времето върви толкова бързо. Казва Аллах Таля в Корани Керим, Аузу Билляхи мина шайтани раджим, Бисмилляхи рахмани рахим. Кад афляха аль-муъминун. Кад в арабски означава със сигурност, това което ще следва, със сигурност ще стане и никой не може да го промени, особено след като тая частица кад дойде глагол в минало време. И тук е същото. Кад афляха. Тоест, това със сигурност ще стане и нищо не може да го промени. Казва Аллах Таала, кад афляха аль-муъминун. Спасени са вярващите. И големия въпрос, дали ти си от тях? Рехам ли, вярваш ли? Ма ти от тях ли си? И сега, ако вземе да питаме ти, Боже, разбираш, съм от тях. Ти и аз съм от тях. И ти си от тях. Всички сме от тях. Аллах Таала знае, че тук там някой ще мръдне и ще излъже. Така ли? Дори и ти, които сме вярващи с чалмите, с по-големите чалми и джубета, и ние ще излъжеме. Аллах Таала, за да не не мъчи, да лъжим, да се товарваме с още повече харам, казва, не се притеснявайте. Аз ще ви кажа кои са вярващите. Спасени са вярващите, кои? Аллазина хум фи салятихим хашиун. Унези, които когато се кланяят, са смирени. Като рече Аллаху Акбър, забравя до някъде. Каквото иска да мине по кръвчите му, той не забелезва. Има ли го при нас? Аз казвам не. Извикам много от хората, като забравя телефона, къде съм си го оставил и да кланям два реката и се сещам. В намаз се сещаме за всичко друго, но не и за Аллаха за лъжа. По време на намаз мисли за жена му, по време на намаз мисли за децата му, по време на намаз мисли за далаверата, която трябва да... Не, Аллаха ли казва, по време на намаз трябва да мислиш само за Аллах Таала. Аллах Таала, когато се кланяме, какво казва Расулуллах салалаху алейхи ва салям? Щом се обърнеш към Аллах и Аллах Таала се обръща към теб. Завъртиш ли по погрешка някъде главата и Аллах Таала се завърта и нищо не гледа от твоя намаз. Намаз да застанеш пред Аллах Азеладжел и да скъсаш с дунята. Когато речеш ръцете към Аллах Азеладжел, отхвърляш дунята назад. Да, но днес към мусулманите не се кланя така. Така ли е? Не се кланя така. Така ли е? Правилно ли? Вика, що сням ръцете, трябва да се обърнати към кабле, към кябето. Така, къде са че ръцете? Крибул. Тая към крибул, тая към гроба ли молите да тук към гости. Какво ще кланеш така? Не е нищо да докосваш ушите. Това не е нито от сунета, нито от исляма. А да дигнеш ръцете до ушите от сунета. Ако не можеш да е трудно, до рамената. Така се кланя Расулуллах салалаху алейхи ва салям. Но грешка е какво толкова да се допуснал ушите. След това отива на сежде, 7 части трябва да са опрени долу. Пръстите на краката, коленета, ръцете и челото заедно с носа 7. Обаче гледа, че го сърби петата и дига единия крак и почва да си се чеша отгоре. Има ли намаз? 7 части са ваджиб. Една ако липсва, демек, няма намаз. Дам те да мога, аз про това му има. Това е проблем, това са дребни нещица, но са важни. Това е важното. Що? Защото от сунета на Расулуллах салалаху алейхи ва салям казва 7-7. Три ли са? Няма. Няма на вас.
Жена ме пита, я Божа, дали ми е прият намазът. Дали е прият, само Аллах тая казва. Но дали е правилен, аз мога да кажа. Защото има разлика между правилен и прият. Прият го знае само Аллах. Но дали е правилен, щом куца нещо от сунета, че е проблем. Казва Аллах тая, «Аллезина хум фи саляти им хашиун». Най-хубавото нещо на дунята. Нема по-хубаво нещо. И ако го разбере мусулманина днеска, валлай ще раздава всеки ден. Това е, когато си в намаз. Какъвто и проблем да имаш, каквото и да правиш, нема по-хубаво от това, да застанеш пред Аллах за ваджен. Билял, радиалал, каляно, изпреварва Расулула са на лавна в женета с какво? Казва я Расуля Аллах, най-много обичам като взема абдинст, веднага след абдинст да тане два реката. И винаги го е правил. Сега дойде на Байрам и се изтъпанчи отвънка, че голям и бъдете направил. Цяла година нито един път не е стъпил. И на Байрам голям и бъдет. Не, Аллах риска и на Сабах, и на Пладене, и на Екиндия, и на Кшем, и на Еция. Па на Байрам е въжи, т.е. ако изпуснеш поради някаква причина, Аллах няма да съди.